И здравейте, всички гледате. Аз съм първи епизод на FIFA World. Виждате на вратата ми е Ter Stegen, после Western матчбарта и виждате Джеко и Кавани са ми на върха. Както виждате. И да, топката ще е тяхна. Играе с 4-2-2. Диего Лопес, Салватар, Верон, Фюнес, Али, аз го имам то. Шет. Ще ме малко гадничко. Понеже ще да гледа финчетата ще ми прави, мама ти деба. Сърнах го яко. Че да спасим тук един повечето. Тер сега не се дава толкова лесно. Така. Той подава. Джеко, хоп. Не е лесно да играеш тук срещу професионалисти. Не съм сигурен кога ще влезна в дивизията, но ето е Джеко. Той центрира и ето го. Вратаря спаси го. Добре, вижте какъв великолепен удар вади Джеко. Но... Давай. И... Шет, бе. Шет. Шет, бе. Шет. Мама ти. Мама му. То как ми изби. Девойто пак. Хоп. Опа. Мамо. Натиснах грешното копче. Ето сега. Единсън Кавани. Дали щеше да се разпише тук. Добре, тук ще трябва да се разпишем в 20. Втората минута. Не, нали ще ми вкара? Не, така. Не, Дуспа. Предпочитам Дуспа. Така. Браво. Ter Stegen, мисля си. Така. Ето го Единсън Кавани. Ето го. Не. Ето го, Джеко! Дали ще има удар? Какво беше? Виждате. Влъж идеален гол е. Разбираш ли матчбарта? Тук ще има гол. Да, ето го. В 39-та минута Единсън Кавани се разписва с първия си гол. Yes. Успяхме да видим какво невероятно положение направи Единсън Кавани за такъв гол и си го заслужи. What the fuck? Това излезна! Пах! Тия ще ми вкарат сега. Така е. Но ето го. Ето го Джеко. Ето го Джеко. Той минава през един, през двама. И вече през трима. Но той центрира и гол! Да, ето го втория гол. След няколко минути по-късно Единсън Кавани се разписа с втория си гол. Какво невероятно пускане на Джеко. Виждате. Единсън Кавани и още един играч беха освободени, за да може всички да имат. Аз засърбем, защото те няма да вкарат и без това. Тя че ме засърбел, защото извинете, но докато си оправя Буфон слушалките. Опа! Ето го Единсън Кавани! Ето го Кавани! Дали тук ще има разписка на удар?
Дали това вратара го изби? Нека да видим отново. Туф. Да, вратара си го спаси, честно и почтено. Дева! Дева, тук се разписват всички, бе. Дева, удар след удар, така и нямало. Хайде. Спъвай. И край на първото по време. 2-0 в полза на Барселона. А Унам просто не бяха. Мисля, че те са с екипите на днешния Байерн Мюнхен. Поне така са спонсора. Виждате, положенията са почти равностойни. Не са. Не, също не. Да. 2 гола за мен, 7 удара от един. Те имат само един удар, това е неразумно, 7 и 2 от тях са ви гол. 45% притежание на топката, те са 55. Нямаме нито жълти, така паса, добре. Паса аз имам повече и нека продължаваме с матча. В момента Джеко въде топката, той връща към Гюро, той връща към Едисън Кавани. Ето го Кавани! Кавани! Каванчето на пича. Охо! Какъв лек удар на Едисън Кавани! Не мога да повярвам. Добре, тук сега нещо се разписвам. Ето, сега Гюлор. Не знам как се чете. Ето. Какъв лек удар. Това ако вратара го беше, ако не беше спасил, щеше да си глътна езика. Не, наистина. Шит! Ясе! Какво спасение на вратаря! Но каква идеална възможност имаше пред себе си, вижте. Това влизаше чист гол. Не може да си представите. И сега, what the fuck? Хера излиза и на мястото влиза, не знам си кой. Мамка. Врата я спаси, мислех, че влиза гол. Едисън Кавани ще се разпише пак. 6 лева. Дева! Трябваше да се обърне и тогава да бия. Това беше гадно. Не можах да вкарам гол. Мамо! Какъв е то удар, бе? И постоянно правят с мене. Кортес и Агосто влиза. Добре, сега тук спъваме или не? Не. Бай, то врата. Описвам се да вкарам някой далечен и хубав гол. Дева, то вратар не закъснява, бе. Дева, влизаше Бразилия, бе. Дева, тия далечни удари ме дразнат. Ще почне... Аре, би, бе. Извинявам се, ако чувате копчетата. Понеже... Шет! Мамка му, втора възможност. Те. Пак същия гол. Джонс. Да, гол. Как тя ще се разпише с така смешен гол, бе? Али, аз само натиснах копчето, вижте. Туф. Бах. Мислях да вкарам отдалече, ама това беше вече безобразно. Да вкараш от такова близко разстояние, това вече си бахма бича. Поне да ми върнат един гол, няма ли да могат. Гледай сега, Фюнес.
Пионес! Какъв е това удар, бе? Трябваше да го натисна така да е. Едно матч свърши, то няма какви положения да прави тук. Все малко не да не изкарам едно червенче. Мамка му! Не. Ще ми върна гола. Добре. Може. Смешен гол. Смешен. Гледай. Как корнер, бе? По-добре предпочитам го спа. Да спичка. Ево, тук. Бързо. Шит. Мамка му. Yes. Чисти напред. Чисти. Бързо, айде бе. Свърши времето. Исках да вкарам още някой гол, но ето го края на матча. За положението, дори са тъй в положението на Барселона. Виждате тези положения, които бяха по-зле не можеше да стане. И виждате какво беше този матч. Мъчение. Виждате, два хубави гола ще станат, ако не беше този вратар, нали? Ако беше някой друг вратар, нали? Не може да не ги спаси от такива хубави удари, нямаше никой да изкара. И добре, ето, чакайте да видим хубавия. Добре, хора, само да видим колко мангизи. 3 точки, добре. 500, yes, 11 000. И хора, вижте, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк и коментирайте. И се абонирайте за моя канал. Благодаря, че бяхте с мен и до следващия клип. Чао!